Здравейте! Представяме ви поредния артикул на немския производител Бланко. Това е силгранитна мивка. В България са известни като полимер мрамор, силгранит, гранитит. Независимо как ги нарича производителя, говорим за един и същ вид материал. Това е една смес между варол и смола. В случая моделът е на Бланко Nova 5S в цвят кафе. Сега ще имате възможност да видите точно как изглежда артикула на живо. Това е мивка с едно корито и отседник. Корито е доста функционално на фона на много други артикули, които са с корита на 34 см. Това е доста по-големичко. Отседника е с семпла шарка. Съвсем семпличко. В монтажния комплект са включени сифона, валвидата към преливника, щипките за фиксиране на мивката и уплътнение. Върху бранда на производителя в момента има защитно фолио, което се отстранява след монтажа, за да има по-добър естетически вид. Коритото е сравнително дълбоко, а кашона, в който е опакован, е типично по-немски, защитава артикула от всички страни и е огромен.